Скъпи приятели, дойде време да се сбогувам с вас по повод приключването на своята дипломатическа мисия в България. Бих искала да отбележа, че за мен бе чест да служа като посланник на моята страна в прекрасна България. В продължение на тези години сътрудничеството между нашите държави се осъществява в съответствие със стратегическото партньорство, установено с съвместната декларация от 2015 година. Двете приятелски държави, които декларират своята привързаност към хартата на ОНЕ, заключителния акт от Хелсинки, принципите на международното право, включително суверенитет, териториална цялост и неприкосновенност на границите, продължават сътрудничеството си в този дух. Ролята на взаимните посещения в развитието на отношенията между нашите страни, особено контактите на високо ниво, е неоспорима. От тази гледна точка мога да отбележа, че през последните 5 години са извършени 66 взаимни посещения и са подписани 27 правни документа. Тези документи служат за укрепване на нашето сътрудничество в всички области. По време на моя мандат установяването на връзки между регионите беше приоритет и за целта съм направила многобройни посещения в Варна, Велико Търново, Пловдив, Русе, Габрово, Бургас, Кърджали, Руен, Созопол, Добрич, Тетевен, Тутракан, Свищов, Казанлък, Смолен. В тази връзка бих искала да подчертая, че през последните 5 години са установени побратимени отношения между градове Кенджа, Сумгаит и Нахчеван в Азербайджан и градовете Варна, Бургас и Велико Търново в България съответно. Започнете са дейности за установяване на подобни връзки и между други градове. Икономическите отношения между нашите държави са важен компонент на стратегическото ни партньорство. Двустранното сътрудничество в областта на енергетиката е много успешно. България е един от ключовите участници в Южния газов коридор и е надежен партньор в осигуряването на доставки на значителни количества газ от гигантското газово находище Шах-Дениз и потенциално от други находища в Азербайджан до Европа. Доставката на азербайджански природен газ за България от 1 януаря 2021 година ще бъде едно от значимите събития в отношенията между двете страни. Редица други сектори предлагат възможности за сътрудничество, като транспорт, селско стопанство, туризъм, информационни и комуникационни технологии, фармацевтични продукти и други. Също така бих искала да отбележа, че за последните 5 години стокооборотът между нашите държави се е увеличил 7 пъти. В културно отношение Азербайджан и България се радват на тесен междуличностен обмен и бележат напредък в сътрудничеството в областта на науката, образованието, културата, спорта и други. В този контекст един от най-съкровените ми спомени винаги ще бъде нашето партньорство в реставрация на архитектурна музеен резерват Трапезица Велико Търново, културната и духовната столица на България. Фондация Гейдар Алиев, ръководена от нашата първа дама, госпожа Мехрибан Алиева, се гордее, че може да допринесе за възстановяването на тази архитектурна перла и духовен център на Второто българско царство. Този проект всъщност е най-големият културен проект на фондацията в целия Балкански регион. В същото време бих искала да отбележа, че за популяризиране на древната и богата азербайджанска култура в България са проведени множество събития и организирано участие на азербайджанските представители в различни филмови, театрални, фолклорни и балетни фестивали. Разбира се, като говорим за културните взаимоотношения, трябва да подчертаем и важната роля на Центъра за азербайджански език и култура към Софийския университет Свети Климент Охридски и Центъра за български език и култура към Бакинския славянски университет в изучаване на езика, културата и историята на нашите държави. По време на моята дейност в България се случи и един от най-незабравимите моменти – Отечествената война, която завърши с победа на славната азербайджанска армия. Като знаете, на 10 ноември 2020 година между Азербайджан, Армения и Русия се подписа тристранно изявление,
с който се сложи край на окупацията на азербайджанските земи от страна на арменските въоръжени сили. След подписването на това изявление, регионът на Южен Кавказ навлезе в нов етап. Етап на реконструкция и възстановяване на мирното съжителство. Появиха се нови възможности за развитие и сътрудничеството. Отвориха се нови перспективи. В заключение бих искала да изразя своята благодарност на всички български приятели за тяхната подкрепа. Радвам се, че успях да допринеса за укрепването на разбирателството между нашите народи. Възползвам се от случая да пожелая на братския български народ просперитет и мир. Весели празници!